Уважаеми професор Белоев, от името на Международното висше бизнес училище приемете най-сърдечни пожелания във връзка с 75 годишния юбилей на вашия университет. Русенският университет е водещ, престижен университет в България. За международната академична общност той е пример за върхови академични постижения. Неговите системни, целенасочени усилия за създаване и развитие на ангажираща и стимулираща образователна среда са дали и дават неоспорими резултати в областта на образованието и науката. Благодарение на устойчивото инвестиране в развитието на изключителни преподаватели, в развитието на съвременно съдържание на обучението и развитието на научните изследвания, университетът днес е лидер в областта на образованието на модерна България. Още веднъж ви пожелаваме устойчив просперитет и успехи при осъществяване благородната мисия на Русенския университет Ангел Кънчев. Честит празник!